Филиалът на Медицинския университет Варна в град Шумен проведе тържествена академична среща в присъствието на ректора професор доктор Валентин Игнатов. В навечерието на студентския празник 8 декември професор Соня Тончева направи равносметка за постиженията и активностите на студенти и преподаватели, както и за развитието на материалната база. Имаме развитие на материалната база, с което филиала става по-уютен, една модерна среда за обучение, за мотивация на студентите, на преподавателите. И тази година е предоставен още един етаж в западното крило на сградата с площ 448 квадратни метра с решение на Общинския съвет. Преди два дни във филиала е разкрита и лаборатория «Грижи за хигиена на кожата». Специалностите медицинска сестра и акушерка през тази година се обучават 189 студенти. 8 декември е специален ден и за академичната общност в филиал Шумен, тъй като ще премине под знака на значимо събитие. Участваме в процедура за акредитация на докторската програма по управление на здравни грижи, което мисля, че ще даде нови хоризонти на колегите от практиката, от региона, нашите студенти, магистрите. Има интерес от други университети, от Русенския университет, например. И имаме много голямо желание, силно мотивирани сме да ни се разреши да се акредитира специалността в Шумен. Приветствие от името на академичната общност на Медицинския университет Варна отправи заместник ректорът по учебната дейност професор доктор Албена Керековска. Имам удоволствието да обявя от името на ректора колективна предпразнична награда за целия колектив, целия екип на филиал Шумен във връзка с значимите успехи, които постига и утвърждаването на доброто име на филиала. Имам удоволствието и да прочета заповед на ректора, професор Валентин Игнатов, за удостояване с грамота и парична награда на студенти на филиала с най-значими постижения и доказана активност в развитието на филиала. Ректорът на Медицинския университет Варна, професор доктор Валентин Игнатов, връчи грамоти на най-изявените студенти от филиала. Симона Александрова, Петя Славова и Биляна Герчева от специалност медицинска сестра и Дария Червенкова и Селин Стоева от направление акушерка. Музикален поздрав към гостите на събитието отправиха Емилия Енчева и Вайде Алиева. От името на своите колеги Симона Александрова отправи въпроси към академичното ръководство на Медицинския университет. На нашите ни бъде необходимо да ни бъдат разкрити закрита спортна площадка за волейбол, баскетбол, хандбал, осигуряване на средства за хонорари на треньори. В момента сме в преговори на Шумен да ни предостави терен, и той терен е избран, посочен за направата на голям закрит балон. Парите са осигурени, минаха на академичен съвет. И пари ще има не само за спортна зала, пари ще има и за отборите с екипи и за треньорите. Така че само чакам отбор от местото, смятам, че той ще бъде положителен. И тази година ви обещавам да имате закрита спортна зала. Очаква се в филиал Шумен да бъдат разкрити още формации за художествена дейност, кръжочни активности по основни клинични дисциплини и оказване на подкрепа за подобряване на условията в спомагателните помещения за провеждане на стажове. Ректорът на Медицинския университет Варна поздрави студентите, пожела им здраве и се обърна към тях със специална молба – да останат в родния си град. Символично бяха запалени светлините на коледната елха в филиала.